Здравейте на всички! Надявам се и в вашето добро настроение. И днес с мен са двама страхотни човека, Велизар и доктор Во. Здравейте, момчета! Радвам се, че сте ми на гости. Здрасти! Здрасти, Марто! Днеска сме решили да си поговорим за нещата, които правят те, за прекрасната книга, която са направили. Ще поговорим повече за мисия онлайн бизнес и, разбира се, за конференцията, която ще бъде на 14 април. Зала номер 3 на НДК, където те и аз и още други готини предприемачи, успешни хора, ще споделим своя опит как да започнете и как да развиете своя бизнес в модерен начин през 2019 година, както трябва да се направи. Още да ви благодаря за вашето присъствие. Искам ви се да споделите малко повече за вас, защото в последно време доста хора критикуват, знаете, в България. Нека да почнем с критиката и да минем към позитивното мислене, защото няма как да не стигнем и до там. Въпросът е да споделите малко повече инфо за вас, за всеки един от вас. По 2-3 думи да се представите за аудиторията, защото може някои от хората, които ме гледат, да не знаят, така че ще трябва да кажете повече за вас. Да, аз съм Велизар, по-известен като Велизар Ви в онлайн пространството. И съм адвокат, завършил съм Софийския университет и съм вписан в Софийската адвокатска колегия, но не практикувам това нещо. Занимавам се с онлайн бизнес, да, може да видите и тук на книгата, с бялото сако. И още да занимавам с онлайн бизнес, продавам на няколко пазара, САЩ, България и вече имам около 4 години опит някъде с продажби в онлайн бизнес. Добре. Здравейте, аз съм Богомил Стоев, по-известен като доктор Бо. От някъде 6 години съм зъболекар, но пък от някъде 4 години нещо се занимавам основно с Facebook реклама в Щатите, най-конкретния пазар с онлайн магазини и в свободното си време общо взето консултирам хора, които имат нужда от това да увеличат оборотите в своите онлайн магазини. Всъщност, вие от години се занимавате с онлайн бизнес, основно с продаване на продукти в Amazon, eBay и въобще в чужбина. В САЩ. За мен е САЩ почти изцяло. Доктор, нищо има в Европа. Да, аз съм продавал и в Европа. Част от нашите продукти, които бяха в магазина в Щатите, ги продавахме за извън. А вие всъщност екип работите заедно от години, да? Не, ние двамата работиме от година и половина някъде заедно по проекти основно в България, а по-отделно сме работили по международни проекти всъщност. Супер. Продължаваме си ги работим, просто всеки от нас има по някакъв онлайн бизнес в момента. И всъщност нещата, които правите заедно, са в това да образовате, защото аз ви седал доста време и всички неща, които правите, и продукти, които имате, и книгата, която имате, и конференцията, която се случи на 14 април. Всъщност една от целите ви е да образовате аудиторията, да помогнете на хората в България да могат да се научат по-бързо, по-лесно, с повече добавена стойност как да правят бизнес онлайн. Да, това е идеята. Затова се и събрахме реално, когато направихме първия курс, първи 1000 лева онлайн. Точно да помогнем на хората да видят възможността да продават онлайн. И тъй като вече има някакво общество от хора, които се интересуват от темата, искат малко по така адванс стратегия, ако мога да се изразят с тази хубава българска фраза. Затова решихме и да направим конференцията и да събереме успешни експерти като теб, които да споделят опита си, защото със сигурност ти имаш много какво да кажеш на хората, което е доста по-адванс и един начинаеш, му е доста трудно да започне с нещо, което е чак толкова напреничаво, но и за това ще говориш и за по-начинаещи, какво мога да направя, за да стигна до това ниво, което вече мога да направя и нещо по-сложно. Да, и да го допълня малко доктора, направихме конференцията и за да покажем на хората различни бизнес модели, защото до сега ние сме образовали аудиторията, основно сферата на e-commerce, т.е. това си е нашата сфера, всъщност продаване на физически продукти онлайн. С книгата ни също го правим, с курса първи 1000 лева онлайн го правим, докато сега тази конференция ще покажем на хората различни работещи бизнес модели, като всеки експерт ще си покаже и собствения си бизнес модел. Примерно Марто ще говори за това как да стартираш дигитална агенция от нулата. Имаме хора, които ще говорят как да продаваш със съдържание, как да продаваш с видео съдържание, как да накараш клиентите да купуват отново и отново от теб. Нали, все неща, в които сега имаме и ние някаква експертиза, но въобще не може да сравнява с експертизата на хората, които ще говорят. Аз мога да обобща, всъщност вие сте показали хора, които примерно Туни ще говори за софтуерна компания, за сервис бизнес чрез софтуер, аз ще говоря повече за agency бизнес, което е сервис бизнес, вие ще говорите повече за
e-commerce в чужбина, момчета от Aesthetic by Science. Да, те ще говорят по-скоро може би за e-commerce на софтуерни дори продукти. Ами те ще говорят за те продават доста скъп коучинг. Като инфлуенсери, т.е. малко инфлуенсърство. Инфлуенсърство, което пренася хората към скъпи услуги. Той не мисли, че също той ще говори за финансите. Той ще говори за съдържание. Да, за съдържание супер, защото това е много важно. Т.е. на тази конференция ще дойдат хора, които ще лекторите ще бъдат хора, които ще говорят за различни типове бизнеси, които всеки един човек, който ще дойде на конференцията, би могъл да направи, да създаде. Точно така. Дори да няма точно този конкретен бизнес, който да не продава услуги, а да продава продукти, ти нещо, което ти би казал примерно в твоята лекция, може да му послужи за продажба на продукти, защото в онлайн бизнеса, нали, в общи линии онлайн бизнеса е да накараш някой, който не те познава и те вижда преди монитор да купи от теб. Горе-долу е това. Смисля, че така, че обществото, дори различните онлайн бизнеси се преливат един в друг и могат да се вземе много от различните бизнес модели, дори да не, някой да не прави всичките бизнес модели, това някой да прави всичките. Аз между другото мисля, сцепа мрака на вашата конференция и освен тази презентация, която съм наумил, която ще доста ценна информация, ще споделя на всеки един човек, който иска да стартира собствена социал медиа агенция, как може да го направи. Как може да си докара до 5000 лева на месец доход, ще му покажа аз как би го направил и ще дам възможност на всеки един човек, който наистина иска това. Тай Лопес плаща хората курсове за това нещо, аз ще се опитам 40 минути да ви го разкажа това. Разбира се, след това оставам малката голяма част, която вие трябва да го направите. Огромно добавя стойност ще дам на тази конференция, гарантирам ви за това нещо. Какво друго ще се случи на конференция? В смисъл, освен тези прекрасни лектори, очаквате ли още някакви интересни неща, планирате ли още и след това как виждате дългосрочно това цялото нещо? Значи първо това, което... Защото знаете, много някои хора сега почват, знаете за хейтът, нали, може би в началото започнахме, почти не го зачекнахме, защото хейтерите да си ходят да си хейтат, но нали, много хора казват, сега тук го наприха само за пари и така нататък. Аз знам, че ви имате дългосрочна идея, нали, и като цяло това не е просто one time shop, в който, добре, че не използвам само още чуждици, доктор Бо преди малко използва. Нали, че един път, когато правите конференция, взимате парите бялата, всъщност ви имате дългосрочна идея, искате, нали, по-скоро разкажете в тази посока, вие как виждате нещата? Първо, със сигурност това няма да е последната конференция. Това е първата от многото и всъщност тя е част от цялостната концепция, която ние имаме за това, ако мога да го нареча като кауза, да помогнем на хората да видят възможностите, които има онлайн. Така че тя е част от цялото. От тук нататък следва да видим до година как можем да направим още по-голямо, да дадем възможност на още повече хора да достигнат до това знание, защото според мен рядко се случва такива български експерти да бъдат събрани на едно място и да споделят опита си за толкова кратко време и да е чисто практическа лекция, без да има включени някакви спонсорирани лекции, нали, някой спонсор да излезе да говори. Така че това е най-общо, но нещо друго, което ти започна първо и това какво друго печелят хората, които ще дойдат на събитието, освен да чуят, нали, някакви лекции, това ще бъде сигурно твоята. Всеки е сигурно. Да, със сигурност всички ще се постараят. Другото нещо, което може би някои хора не осъзнават е всъщност колко огромна възможност е това да се запознаеш с 1200 човек като теб. Хора, които със сигурност, щом са там, искат да успеят, искат нещо различно за себе си, за обществото, дали искат вече отделна тема, но поне искат да успеят, а не малко да се обградиш с 5-10 такива човек, които са готови да, нали, друга хубавърска дума, да хъсълват, нали, за да успеят в това, което са си поставили като цели или да си постигнат мечтите, които искат. Само да добавя, пред днес с Юли си говорихме точно и той това споделяше и за неговите събития вече, че идват, нали, хора, които наистина искат да направят нещо, които са готови да платят нещо, искат да променят живота си. В случая предполагам и се надявам да дойдат хора, които наистина искат да се запознават с други като тях. Това е нещо, което мисля, че в днешно време може би социалните мрежи ни взимат, бидейки повече време виртуално, отколкото реално. Този контакт, нали, аз знам, че вие правите страхотни партията, точно такава цел, нали, вие не сте някакви хора, които си криете и, нали, никой не може да ви види, правите партията, където събирате хората, т.е. явно това е цялата ваша философия, това нещо, гледно. Да, аз даже утре ще изпратя имейл на листа си,
В него ще има супер, супер много съдържание, в смисъл, че ще може би най-другия имейл, който съм правил. И именно за това нещо, че осъзнах, че голяма част от така брейктрутата в живота ми, малко да поемам и брейктрутата в живота ми са дошли с помощта или на някой конкретен човек, който ме е вдъхновил или ми е бил някакъв коуч или ми е дал някакъв съвет, или с определена група от хора, която нали, отново изиграва същата роля, отново вдъхновение плюс нали, някакви конкретни съвети. И всъщност тази конференция, както каза доктора, ще бъде една много-много добра възможност да се срещнат хората с такива хора. Ние знаем нали, кои ще идват на конференцията, горе-долу имаме профила на хората. Това са хора, които имат вече онлайн бизнеси, имат интересуват се от маркетинг, хора, които сега стартират. Въобще всякакви типове хора ще има, което значи, че някои от вас може да си намерят клиенти, партньори, просто да си обменят опит, да си намерят приятели, не знам, да си намерят гадже на тази конференция. Да, не, в крайна сметка това е много важно. Средата е нещо, което определя човека и ако човек се обгради само с годни предприемчиви хора като него и около него има само такива хора, надали ще пропадне и шансът да успее е много по-голям, отколкото ако си с хора, които са люзери или хора, които са неудачници или хора, които се оплакват, защото знаем, че това е синдром сериозен в нашия регион. Но искам се да продължи, искам се да разкажеш малко повече ти, може би ще скачам от тема на тема, всъщност няма никаква програма тоя лайв. Преди малко си говорих, има ли програма? Не, няма програма. Както го усетим, ако някой има въпрос тук, може да ни зададе, ето и това нещо ново. Да давайте въпроси, ще ви отговориме тук, хейтете, дайте, сега са ми паднали, да ги разкъсаме, как се казва. И аз започвам с от типа, обаче моите въпроси не са хейтиски, защото от хейтиски въпроси няма смисъл според мен. А моите въпроси е повече да извлече информация. Велизаре, кажи малко повече за в момента, защото ти си доста активен в Instagram. Си с много доста последователи, в YouTube също много добре се развиваш, разбира си другите канали. В момента, кой ти е основният канал, в който ти развиваш като social media маркетинг, въобще за себе си като бранд? Развиваш бранда много сериозно и ми се иска да дадем социално си на хората и това нещо. Често казано в момента, първо искам да подчертая, че аз нямам Instagram дори на телефона си, нямам YouTube на телефона си, нямам YouTube студио, нямам абсолютно нищо. В смисъл имам един човек, на който му плащам, който споделя всички. Общо ето аз когато качвам нещо в YouTube, просто му го качвам на него в Google Drive, той и му качвам нали, заглавието, той си го качва в YouTube, намира ключови думи, споделя го в Instagram, споделя го в Facebook, прави платена реклама, нали, за по определени критерии избирате на какво се направи платена реклама, макар че му след правим на всичко, но след тая. Така че аз в общи линии, може би не съм супер последователен в програмата си за как да изграждам личен бранд, то просто гледам непрекъснато да имам някакво съдържание, като същевременно да ми е максимално лесно да го направя. И затова съм си взел нали, този човек, който се занимава с това. Аз лично като цяло, а даже нямам месенджер на телефона, смисъл като цяло не харесвам супер много социалните мрежи, мисля, че ми губят времето и някакси предпочитам да се фокусирам нали, върху... Между другото, аз правя също нещо като теб. И аз имам човек си плащам за това нещо, на някой, който прави субтитрите, някой ги обработва, някой, който качва видеята, които виждате, тези, които си гледат по-професионално. Те със сигурност нали, са направени с екип. Но така ли е, че все пак, къде си се фокусирал повече? Има ли някои от мрежите, за къде се даваш съдържание? Или ако явно нямаш такава цел? YouTube. YouTube за мен е мрежата, която най-лесно може да, така се каже, да образова хората за тебе и да ги запознае с твой бранд, просто защото не замислете се в Instagram, виждаш първо видеата са до една минута и нали, IGTV има доста малко енгейджмент като цяло, така че поне по мое наблюдение. Аз мога ви каза, IGTV, какво е положението при мен, сори ще прекъсвам. Гледам видеята, които са на Марто Пов, дигиталния експерт, watch time 25%. Гледам моите лайфове, които ги качвам за Facebook, ги качвам в IGTV. 1%. Но продължавам да ги качам, просто от желанието ще трябва да ги кача. Но това си личи, че съдържание създадено за един канал не работи за друг канал, нали? Въпреки, че нещата на Марта Пов се гледат навсякъде, но наистина с субтитри погледат много по-лесно, докато лайфовете от Facebook в Instagram не работят. Докато лайфовете това, че в Instagram, това вече е нещо интересно, тип стори, нещо, което кратко някои хора доста сериозно ги използват и гледам, че напоследък доста хора са ги налазили и правят по 23 сторията. Въобще, какво мислите за това по 23 сторията на ден? Ами, със сигурност всяко следващо стори, защото аз съм измервал резултат. Да. Аз като цяло подхождам доста така
може да се каже научно, някак scientifically на английски, подхождам към маркетинга като цяло. Мисля, всяко следващо стори ти качва енгейджмента и на предишните сторите, защото за да гледаш нали, само стори, трябва да гледаш и предишните и по-често излизаш на човека нали, отгоре като за ново стори. Нали, това е абсолютно ясно, нали? Иначе самия аз просто нямам нерви да правя толкова много сторита. В смисъл, не ми ги прави наистина това момче. По едно време бях почнал ли как си ще правя по 5 сторите на ден. И просто тия 5 сторите на ден няма ми ядяха сигурно по един час на ден, защото нали, аз освен да направя сторите, сега виждам в Инстаграм нали, кой какво е постно. Я да гледам тук и 2-3 сторите и така да. И то си, да, се няма да казвам, нали, какво си такова майката. И в общи линии реших просто да махна абсолютно всичките неща. Дори сега, ако не беше въжното събитието си, но нямаше да имам и Фейсбук, искам да си деактивирам акаунта. За някакво време. За някакво време, за един месец, примерно просто да няма. Тесваш, да пробваш. Да пробвам, защото сега в момента във Фейсбук ми пишат изключително много хора, които всякакви странни неща буквално ме заливат. Това е част от... или мен ми пишат всякакви странни хора и всякакви неща. На вас има в момента наистина в повечко. Добре, как се справяте в момента, доктор Бог? Как се справяте с стреса около тоя хейт? Защото дам, че им пука и го приемат. Иначе, в смисъл, ако бях безпардонни като мен, в смисъл хейт е... Той на мен силно ще им пука, но просто знам, че на хейт не трябва да се отговаря и не трябва да си го слагаш никъде, защото просто това нещо е... ти влизаш в едно енергийно ниво, в желанието някой друг да те ангажира с неговите неща. Ако ти не искаш и това не е твоето, по-бре не го прави. Ти как се справиш с нещата? Ако трябва да съм честен, трудно. Нали, тегаво ми още не мога да напълно да го изключа от себе си и да си кажа да, то това няма смисъл и така нататък. Аз по някакъв начин го приемам, че нещо аз не съм направил както трябва, както повечето пъти с провалите, независимо дали наистина е така или не. Но все повече и повече гледам да се дистанцирам и ако наистина не хвана нещо, което да е конструктивно, нещо на което да отговоря, нали, а не някакви такива супер интелигентни коментари от сорта на какви сте вие безсмешници, нали, какво го правите това, са тук поредното събитие, дето правите, какви са тия, не знам нито един от тях, какви експерти са ми тия, какви са тия милионери там, дайте да ви видя милионите. И някакви такива супер интелигентни коментари, но ми е супер трудно да намеря отговора, не знам дали защото ми е ниска интелигентност или по някаква друга причина, но на точно такива аз решавам да подходя по това начин, бан и делит. Даже няма и бан, нека хейтът, аз мисля, кога да отговориш на безумни имиш, един човек ми беше попитал, кажи ми защо продължавам втори месец и бям лайфовете. Трябва да помисля си, наистина не, разбрахте си с човека, може би се базикаше, но наистина на база хейта вижте само какъв коментар от Иван Петров. Ело Иване, само да кажа, че с един лайф на Велизар си вкарах продукт от Китай и сега се задвижи колелото. Така че ево, има хора, на които влияваме и позитивно, което и в случая вие, което браво, много ме радва. Така че ева, Ванка, продължавай, тоя Китай трябва да го разпродадеме. А и може и ние тук да си използваме, аз си смятам, че и от България може да се сорсват много добре продукти. И има много добри фабрики, които могат да се експортват за чужбина, разбира се и за други държави. Добре, нека отиваме там. Как ви даде идеята за книгата всъщност? Ако не виждате книгата, ето е тук. Да. Мисия онлайн бизнес. Идеята? Всъщност, Да. Книгата, аз само ще прелиствам, давайте ти, много интересни неща има, просто трябва да видите съдържанието и да почнете да четете. Ми това, което си говорихме е, че може би за някои хора директно да си вземат курса, първи 1000 лева онлайн, е твърде много информация. И за това решихме, че може би е редно да дадем повече възможност на хора, които просто са чували за онлайн и се интересуват да видят дали изобщо това е за тях, вместо да инвестират много време и пари, да си вземат книгата, да прочитат, да видят горе-долу какво се случва в онлайн пространство и ако сметнат, че това им е интересно и искат наистина да влезат в дълбочина, тогава да отделят по-голям ресурс. Затова се опитваме в най-прост начин да обясниме нещата, свързани с онлайн бизнеса в България, тъй като книгата е адаптирана към българските стандарти, използвайки нашият международен опит и този на нашите студенти. Тоест, мисия онлайн бизнес е за хора, които искат да правят бизнес, онлайн бизнес в България. Точно така. Основно. Основно, да. Колко време ви отне да напишете книгата?
Ми... 7-8 месеца някакво. 7-8 месеца и години, и години опит. Е, години, и години опит. Да. Е, това е много важно. Нещо, което Джим Рон, когато го слушах, много вика. Ето, хората трябва над 5 години им трябва за да са, да са, да, и са имали много повече опит, да съберат опит, за да и 7-8 месеца напишат книгата, която струва 20 лева, която всеки един човек може да я прочете за има няма 5 дена и всъщност ти да се почерпиш от този опит. Е, това е скандално, когато хората казват, аз не чета книги или каква ли, какво ли пише тази книга, сигурно нещо са такова. Ми, какво пише в книгата, сега ще ви кажа, въведение в онлайн бизнеса. Що е това онлайн бизнес, видео онлайн бизнес, видео e-commerce. Втори раздел, намери продукт, който да продаш. Супер! Идеи, как да сорсваш, какво да гледаш, доставчици, комуникация, така нататък. Третия раздел, създай неустойчива оферта за продукти, защото ако един продукт няма хубава визия, както често казвам, дори имаш мол в Бусманци, ако не си караш метрото до мола в Бусманци, без да обичам хората от Бусманци, оставаме си само с един мол. След това намери купувач за продукта си, т.е. платформа, инфлуенсери, Facebook, чатботове, месенджери, всичките модерни начини за правене на e-commerce, защото в днешно време, ако някой все още не е чувал, тъй като аз се занимавам над 15 години с онлайн реклама, в днешно време мога продаваш и да имаш онлайн бизнес, без да имаш уебсайт. Да, скандален факт! Скандален факт, който мисля, че всеки трябва да се възползва това нещо, за тези, които искат да си правят уебсайт. Естествено, че ако имаш уебсайт, ще си го правиш повече, но може да продаваш и през Facebook Messenger. И накрая конкретен бизнес модел, който работи въведение, общ поглед, намиране на печелищ продукт и развитие на бизнеса. Страшно нова информация, 300 страници с графики, с полезна информация, скриншоти. Нали, за, както се казва по-американски, нали, аз много обичам Apple, винаги давам Apple. Като искаш, като разбереш нещо, ще направим интелигентно и всеки го разбира и на всеки му е лесно, говориш за Apple. Те затова са номер едно. Давайте въпроси, хора, Тодор Константинов, обмисля ли конференция в други градове, освен София, вече и за други конференции говорим. И на този етап няма да правим конференции в други градове, просто защото мащаба на такова събитие, смисъл друг град много трудно може да направим този мащаб. Но мога ти кажа, че имаме хора от абсолютно цяла България, ще дойдат, включително от най-най-най отдалечените кътчета, нали, на България от София, ще дойдат, така че за сега не обмисляме, поне аз не знам да сме обсъждали конкретно за други градове. Да. Аз със сигурност знам, че сме обсъждали, защото аз реално, ако трябва да съм честен, не виждам много смисъл на тази малка държавица, дето за 4 часа стигаш от единия до другия край на страната да правим в отделни градове такава голяма мащабна конференция. Сега, става въпрос за малки събития, окей, нали, надявам се не звуча нещо много арогантно, но просто си представете, как примерно правят една конференция в Штатите, нали, и след това да им кажеш, а вие що не вземете да направите в, примерно в Испания тази същата конференция, и те ще кажат ми просто, защото ако ти наистина искаш да разбереш нещо и ти е толкова ценно, дори да ти е скъпо, ти ще намериш начин да дойдеш и да чуеш. Така е, така е. Благодаря ви за въпроса. Тодоре, дайте още въпроси. Велизар и доктор Боса тук. Аз сега ще се върна на книгата. Кажете, кое беше най-предголямото предизвикателство за всеки един от вас? Защото и напоследък около мен е доста хора написаха книги и мен ме питат вече дали няма да пише книга и аз вече в главата имам идеи, даже две. Кое е най-голямото предизвикателство за човек, който иска да напише книга и да развие себе си като инфлуенсър под някаква степен и да бъде част от цялото му портфолио от арсенала, защото все пак книгата е една част от нещата, които човек може да прави нещо? Най-голямото предизвикателство поне за мен. Ние работихме, нали, доста така един с друг, накрая само когато сгубяхме частите на книгата, но най-голямото предизвикателство беше в общи линии да събереш цялото знание, което имаш и да го представиш в структуриран и подреден вид. И това е нещо, което, защото ние имахме доста материал за тази книга, голяма част от който отпадна, просто защото, нали, първо, че книга ще стане 4-500 страници, може би, и второ, че не считахме, че е необходимо, нали, да се просто да излееш буквално, извинявай, се изповръщаш, нали, в една книга и да кажеш, ето вие, нали, тази книга, както аз съм казал и в други мои постове, тази книга абсолютно всяко изречение си е на мястото и тази книга е в структурно отношение наистина е добра. Дори редакторката, която гледаше книгата, каза Велизаре, нали, тази книга е една от най-добрите книги в структурно отношение, които някога съм виждал. И просто защото всяко нещо логически следва едно след друго, но тази структура, разбира се, платихме много висока цена за нея, защото това беше, може би,
най-така концентрираното усилие в живота ми. Аз съм карал държавни изпити по право, нали, което беше мазало, нали, трябва да излизаш от къщи с месеци, но наистина та книга ни взе много, но вярвам, че наистина направихме нещо. Позитивната обратна връзка е... Обратната връзка е за сега, тази, която сме получили, е 100% позитивна. Аз не знам дори един негативен коментар. За човек, който прочел книгата, защото сигурно има много хора, които със сигурност ги има много, които не се е чели, но всеки прави заключение без да се потруди до това. И само да допълня, нали, сега сетих, че преди малко каза, нали, че някои хора казват, че буквално ще вземем парите и ще избягаме. Да. Дали парите от книгата, парите от събитието. Значи трябва да си много нива, за да вярваш, че 20 лева книга, дали имаш някаква невероятна печалба, с която може да избягаш. Или пък с конференция, която организираш, от тази конференция е доста, доста скъпо нещо и ние всъщност изобщо не знаем дали ще успеем да си избием парите от тази конференция. И аз когато съм споделял тия работи, които правя някакви хора, които, нали, си споделяме бизнес неща, така аз направо не мога повярвам, че правиш такова нещо, защото аз ако ценях, нали, времето си, исках да взема максимална стойност за времето си, защото аз ги изчислявам тия неща, нямаше изобщо да се занимавам нито с книгата, нито с събитието, нито с каквото и да е. Говоря за максимална стойност от гледна точка на пари. Мисля, че това е буквално, поне лично за мен мога да кажа, че това е най-недоходното нещо, което правя и най-трудоемкото. Същевременно е трудоемко и недоходно. Мисля, което значи, че нещо трябва да ме накара, дали, да мина през всичкото това, за да мога да такова. Кое е това нещо за теб? Ами това нещо е просто желанието да давам и желанието да... Знам, че звучи супер банално, но в смисъл, ако погледнете от моята гледна точка и ви кажа реалните цифри за това, което скарам, нали, в бизнес, в нормалните си бизнеси и в това, което правя с книгата и с конференцията, в смисъл, че просто никой няма да повярва, нали, че разумен човек би влезнал в тия среди. Така че това, което аз поставям името си, продуктите, които аз и доктор Боб поставям името си под тях, може да сте сигурни, че сме направили до невъзможност, до границата невъзможност сме дали, за да мога да наистина да се възможно. Не е ли малко философски погледнато тогава, че всъщност, когато даваш най-много, дори когато не получаваш толкова пари за него, тогава даваш наистина и го усетиш и го правиш любов и го правиш с голямо желание и се раздаваш и те боли всъщност. Да, то е така, ама честно да ти кажа, не знам дали хората ще го повярват. Защото сега говорили сме си, да, всеки е две по-да вярва. Факт е, но наистина е така. Смисъл, ние от сега това, което виждаме, честно казваме, очакванията за това да изкараме кой знае какви пари от това събитие и пък от тази книга не са някакви много големи. Смисъл, аз го казвам това и в последното видео, което направих. Просто ние имаме причини, които са доста по-сериозни от това да изкараме пари, за да го направим. Ние с това започваме, с тази кауза. По тази причина направихме и курса, и те всички хора, смисъл не всички хора, хейтерите говоря, нали, обяснявам, че то всичко това се прави за пари. Вижте курса, смисъл, вземете курса, вземете книгата, елате на събитието и след това кажете дали нещата се правят само за пари. Смисъл, както много пъти сме си говорили с тебе, нали, хората виждат само върха на айсберга. Давате ли 100% money guarantee back? Има ли такъв правил? Да, бе. За събитието мисля, че не сме ослагали, но всичко друго за курса. Ние за курса и дори пари 1000 лева онлайн, който е онлайн курс, който да. Те учи как да изградиш e-commerce бизнес. Ние даваме двойна гаранция, човек. Не се бавам, в смисъл двойна гаранция плащат примерно 300 лева струва курса, ако, нали, изпълнят определени критерии и не им се получи, връщаме 600 лева. До сега нямаме нито един, който да го е правил. То винаги е така. Аз не съм чул някой, нали, като... Защото бъдейки на курс, семинар, книги и така нататък, след това разбира колко време, колко неща е дал човек и всъщност нещата не са точно така, както в началото си мислил. Но разбира се, това трябва да си се потрудил, да си отделил време. Доктор Бо, сподели за теб за книгата, кое беше най-голямото предизвикателство, къде беше най-трудният, най-преломният момент? Ми, често казвам, за мен бяха две нещата много трудни. Първо, как да дам възможно най-простата информация и същевременно да бъде лесна за усвояване и практически насочена. Нали, не знам дали стана ясно. Лесна за усвояване и практически насочена. Да, лесна за усвояване и практически насочена, за да може човек, който го прочете след това, наистина да отвори книгата и да седне и да го направи това нещо, без да се затруднява, без да трябва да търси клипчета в YouTube, примерно и така нататък, и да фане и самата концепция, основите на този тип бизнес. Малко for dummies, но имаш ли проекти книги, което е толкова лесно да бъде направено? Само че да, смисъл, аз изхождам на YouTube концепция, защото тук съм малко по-интелигентни, но пък все пак трябва да си има предвид, че Facebook, колкото и да изглежда, нали, проста платформа, двамата знаем, че е далеч от това нещо.
Това беше първата ми голяма трудност, защото аз така вече съм свикнал, когато примерно давам консултации, да е хора, с хора, които вече имат опит и очакват нещо много адванст от мен, нещо много сложно, което нали, да е някаква стратегия, която включва 5, 6, 7 неща, които да направят, които не са чували, не са виждали. И ми беше много трудно да се върна на това базисно ниво и да говоря за него, тъй като почти никой не ме е питал, освен когато правихме курса. Тогава се наложи да го направя отново. Това беше първото. А второто, да пиша с идеята, че накрая всъщност ние сме някои автори. Не съм само аз в тази книга и тя трябва да бъде по някакъв начин свързана с част от нещо друго. Да, смисъл да бъде част от пъзела. Нали? Да не аз да си говоря някакви общи приказки неща, които аз чувствам. Велизар да си говори той някакви неща, които чувства и накрая да стане една чувстваща книга с никаква връзка помежду си. Нали, това бяха двете най-трудни неща за мен като цяло в книгата. Давайте хора въпроси, задавайте тук са Велизар, доктор Бош ще ви отговоря за всичко свързано с онлайн маркетинг, реклама, ако искате и други въпроси, лични, вече те ще преценят. Сега... Дайте всичко, бе! Сега е момента, задавайте въпроси, хората гледат 21-2 шека лайв в момента, така че ако имате нужда от нещо, питайте, сега е момента да получите безплатна информация да... и те ще студят техния опит, и своя опит, така че давайте смело. Добре, дайте се върнем на книгата, мен ми е много интересно, това да направиш книга като някакъв, нали? Аз, защото аз съм правил доста семинари, конференции и наистина това е много голямо предизвикателство. Особено на вашите мащаби е скандално, голямо. Все пак, даже аз не мисля, че освен Юли Тонкин и някои от най-големите събития, такъв е таргета, как върват с регистрацията, как се случват нещата? Доволни ли сте за момента? За билетите? Да, за, да. И за книгите, и за билетите сме доволни. Супер. Да, ще се вървим си по... Книгата вече върви към 1600-700 продажби някъде. Супер. Имаме за месец и нещо, което е доста добре. Ние в момента изобщо не рекламираме активно, защото ние сме се фокусирали върху събития. Супер. Така че и в книжарниците имаме доста продажби. Къде могат да, къде могат да намерят хората и онлайн? Онлайн могат да намерят на onlinebusiness.bg. В книжарниците, мисля, че в абсолютно всички книжарници има в момента. Включително и в сайтове, които продават книги, я има също. Така че в общи линии почти навсякъде има в момента. Супер. Добре. Какво смятате, че трябва успешен предприемач? Какви умения трябва да има успешен предприемач? Защото ясно е, че на конференцията на 14 април в зала на МРТ ще дойдат много хора, които имат собствен бизнес. Какви трябва според вас уменията за това да имаш наистина успешен, дългосрочен онлайн бизнес? Защото много хора, нали, като говорят за бизнес и някакси всичко е само за стартъпа, началото, но всъщност има хора, аз правя бизнес вече 10 години, нали, има други хора, други хора, които смятат, че нали, имат по-кратък, по-кратък време. Но какво е за вас? И умение трябва да има един предприемач в днешно време, за да имат sustainable, дългосрочен онлайн бизнес. Често казвам, първото, което ми изниква в главата, те сигурно са повече от едно нещо, е любопитството. Любопитството? Любопитството, да. Това прекрасно качество да си любопитен и да търсиш. Да търсиш новото, да търсиш различното, да търсиш работещото. И не знам дали във връзка с събитието, но това е и една от основните идеи. Аз лично постоянно да търся време и възможности да гледам нови курсове, да посещавам нови семинари. Да, с ръка на сърцето мога да кажа, че на български семинари почти не ходя и на конференции, защото от повечето съм разочарован. Но като цяло, за мен е това да искаш да се научиш, да искаш да видиш нещо, което работи, е задължително, особено в онлайн сферата, която и двамата знаем, и тримата знаем, че се развива супер динамично и ти, ако не си обновяваш информацията, какво се случва, какво работи, какво не работи, много бързо можеш да бъдеш не само задминат от конкуренцията, а и от разходите, които даваш, за да съществуваш. Така че това е първото за мен основно, като качество. За мен е, да, разбира се, нали, това, което каза доктор Бон, аз ще кажа нещо друго, което мисля, че е изключително важно и което може би доста се пренебрегва, поне това, което съм виждал. Преди, може би 2-3 години имаше бум на продукти, които се дропшипват в САЩ от AliExpress. Тоест, рекламираш го във Facebook през щатска аудитория и когато някой купи, директно отиваш в AliExpress и му пращаш продукта.
И само доста хора, които направиха буквално някакви дечица, нали, на по 18-20 години и почват да правят примерно 100-200 поръчки на ден. Защото това беше възможно, то беше просто златна треска. И алгоритъм на Facebook беше такъв. И алгоритъм, да, и нямаше много конкуренция, CPI-ите бяха ниски и така нататък. И тези, които аз знам, 95% от тях, след като, нали, рекламата стана по-скъпа, всички се провалиха. Каква е причината за това нещо? Причината е, че нямат бизнес умения. Онлайн бизнес е при всичко бизнес. И правилата, които са в традиционния бизнес, ги има и в онлайн бизнеса. И когато ти си един келеш на 18 години, който просто е създал бизнес, защото Facebook рекламата в момента е много евтина и е набарал на някаква правилна информация как се избира продукт, мисля, това значи, че ти мога да оперираш бизнес. Защото бизнеса не е само, нали, да пуснеш една реклама за purchase и да купат, например, да се направиш 100 продажи. В смисъл, бизнесът е да можеш да организираш екип, бизнесът е да можеш да знаеш как да платиш максимално малко данъци, бизнесът е да създаваш процеси и процедури, бизнесът е да вдъхновяваш екипа си. Бизнесът е да мислиш стратегически и да видиш къде ще си примерно след 5 години, а не е просто, абе сега правя 100 продажби на ден, няма ядове. Нали? Бизнесът е да мислиш как да продаваш още продукти на клиентите си, защото нали, всички добри маркетингови експерти ще кажат, че ако някой човек ти стави $1, нали, на фронтенда, т.е. на първоначална покупка, то тебе да чакат още поне $2-3, нали, на следващи покупки, ако продукти е качествен, разбира се. Така че за мен онлайн бизнес е преди всичко бизнес, а бизнесът е спорт, който се играе с това тук. И много голяма част от хората, които навлизат в бизнеса, просто не са свикнали да мислят, а бизнес е интелектуален спорт. Между това, което каза Велизар, е много интересно. Аз също го споделя на конференцията, така наречените 5 пилона на всеки бизнес, HR, Operation, финанси, маркетинг и селс. И ако аз дадам просто да направиш sustainable, нали, дългосрочен, дълготраен бизнес, това означава, че ти трябва да познаваш всичките пера и ти да си участвал и да си ги развил. Но нещо много силно, което ти направи последните така няколко седмици, доста консултации правим напоследък. И това, което си дава сметка всъщност е, че за повечето хора, които, а това как онлайн бизнес, които правят онлайн бизнес или искат да направят онлайн бизнес, най-големият казус им е тези особи, които правят, че те не разбират онлайн бизнеса. Тоест те не разбират първо онлайн рекламата. Онлайн бизнеса в едната си част е точно като офлайн бизнес, защото все пак е бизнес, все пак имаш счетоводство и всички тия процеси, но в голяма част е всъщност онлайн маркетинг. И това, което ми прави впечатление на много хора, които идват при нас да ги помагат и консултират, те не разбират нищо от онлайн маркетинг. Няма как ти, нали, това не означава, че сега ако не разбираш, утре, нали, лека по лека ще разбираш, само че ако полагаш усилия. Най-важното условие за мен човек да прави дългосрочен онлайн бизнес е да разбира от онлайн маркетинг и да разбере, че рекламата вече не е това, което беше, че вече има и инфлуенсери, има и много други канали. И всъщност, за да бъдеш един, да имаш един дългосрочен успешен онлайн бизнес, ти трябва да всеки ден да се занимаваш с онлайн маркетинг и реклама. Не трябва да чита само на Facebook рекламата, ето колко много хора читаха само на това. Фанали са Господ за шифера, как се казва, да. Нали? И си мислиш това. Изведнъж Facebook си променя алгоритми и всичко изчезва. Е, сега много хора се качат върху Instagram, стъпват сторите и така нататък. Каква, даже още много в началото, сигурен съм, че следващата една година и половина всички ще платят сторитата и горещо и препоръчвам да го направите, защото след това цената ще се промени тотално. Ще влезат големите лъвчета, големите рибки и оттам вече цената скочи, нали, и не само Instagram стори, нали, има и Facebook сторите, а по Facebook стори точно никой не ги е налазил. Нали, адски много се парата на онлайн маркетинга и ако ти не ги знаеш, разчиташ на едно, а това те прави уязвим. И всъщност ти, ако искаш да имаш дългосрочен онлайн бизнес, ти трябва да се научиш, трябва да разбереш как работи онлайн рекламата и да знаеш всички ти направления. Имейл, SEO, YouTube, Facebook, LinkedIn, Instagram, name it, нали, как се казва. Това според мен е нещо, което много прави впечатление. Всеки идва и, нали, ми аз съм се намеря агенция, която да ми пуска рекламата. Да, да, но, нали, ти трябва също да разбираш какво се случва тази реклама, какво се случва с този канал. Трябваш някаква стратегия, какво значи някой ми пуска рекламата. Ами не, то повечето случаи, повечето хора, които аз съм забелязал, намират продукта и си казват колко му е, ще пуснем една Facebook реклама и то работи. Това работеше преди години, това вече не работи. Плюс това в една кампания имаш Facebook, Instagram, Banner, Google, Програматик, YouTube, като сложиш, нали, адски много неща. Snapchat. Да, не, ми, е това TikTok напоследък. Те първо гледам, че доста... Знаеш ли на TikTok? Не. Ми TikTok е старото на... Ох, забравихме вече, е това е толкова много, но това е по-скоро видео такъв плеер. Тоест за 15 секунди мога да правиш видео. Скетч с видео и така нататък. В момента има страшен бум на това нещо. И адски много хора, не знам, още... Не виждам брандове да влезат в TikTok, ама съм сигурен, че ще се случат. Имаме въпроси от публиката.
аз няма шанс да го видя, така че да, изчитам на вас. Така, да, че един човек пита по книжарниците ли е, да, по книжарниците, да. Момчета казаха, че навсякъде я има. След това има нещо за някаква статия, копирайт права, но това трябва да се влезе в детайл. И има друг въпрос от Мартин Гочев. Здравейте всички, кога разбрахте, че е дошъл момента да наемете нови хора в екипа си? Как подбирате хората си? Какви са вашите добри практики? Благодаря предварително. Давайте. Първо, ако не се лъжа, това е Мартин Гошев, който е един от нашите студенти в първи 1000 онлайн курса. Супер! Ева, Марто! Да, той аз му вижда в профилата с него. Да, да, да. Здрасти, Марто! Виж човек какъв е, кога, разбирате, кога да не имате. Хареса ми въпросът е вече идеята, че той ще не има хора, което е супер яко. Да. Пожелавам ти го, това е голямото известно. Точно, точно така. Честно казано, аз съм малко на принципа, веднага, що мога да си го позволя, веднага да имам човек. Нали, защото мисля, че и Велизар ще се съгласи, и Марто ще се съгласи с мен, че е най-добре човека, който основава бизнеса, да се фокусира върху това, в което е най-добър и да не еме хора за другите неща. Тоест, 20%, които му носят 80% от дохода, той да ги прави, а тези 80% да ги даде на някой друг. Така че най-подходящият момент за мен е вчера. Нали, когато вече имаш възможност да си го позволиш, но не, разбира се, това да те доведе до просешка тояга, нали, да трябва да къташ от качество на продукт, от качество на услуга или нещо подобно, само и само за да имаш хора. Това беше един въпрос, другите два майки. То ще с наемето на хора, кога е смяташ, че подходящия момент, как, нали, кога ги подбирате, да, посока. Това е което аз съм. Ами за подходящия момент, че се казва, аз се разсъждавам много за това, кое е подходящия момент, просто. Ти като фаундър на един бизнес правиш от началото, нали, супер много неща и когато вече почна да ти натежават тия неща, защото бизнесът, нали, почва да се разраства, тогава в момента вече да помислиш, нали, за някой, който да ти отнеме част от нещата. Като това, което ние предпочитаме и което сме правили винаги до сега, е, че ние си нямаме хора, които ние си ги изграждаме, в смисъл, че не нямаме хора, които са с готов опит. Просто защото смятам, че нашите процеси и процедури могат много лесно да се предадат, нали, защото ние сме в... не всички неща, но кажем, че някои нещата, които правим повечето, имаме схематично, нали, кое как се прави. Така че за нас би било много по-евтино да не имаме някой, който е млад и гладен, отколкото някой, който е стар експерт и който вероятно мога да не е съгласен с нас за някои неща и така нататък. Така че ние винаги не имаме хора, които са млади. И това, което... начинът, по който ги не имаме всъщност, по който сме не имали всички хора до сега, е с постове в социалните мрежи. Лично аз съм постовал някакъв пъти в моя профил, като в някаква степен разчитам, нали, на брандинга си, защото последния път мисля, че беше с 7 или 10 долара реклама, което е абсолютно нищо. И около 80 кандидатури. Имаше много, много интересни хора. 80 кандидатури. Имате ли някаква цетка, някакъв процес, при който са 80 кандидатури, докато ги обработите? Това си сериозна... Да, имаме процес. Мисля, вкарваме ги от, нали, от поста, ги вкарваме в Google Forms, където има един квиз, който минават много бърз. И в смисъл ние после ги сортираме, мисля, че 50 точки е максимума на квиз, защото вече няколко пъти го правим, просто знам за конкретния квиз. Мисля, че сортирахме над 40 точки, които имат хората. И отделно от това гледаме един personality тест, който е, нали, ти показва дали имаш някой от така три доста лоши качества. Те са нарцисизъм, макиавелианизъм и психопатия. Каза се Dark Triad текста, в смисъл няма да влизам много в детайли, но в смисъл хората, които... Аз скорват... Human Design. Да, нещо такова, да. Мисля, че хората, които скорват така доста над 40% на някои от тия трите така кофти качества, всичките ги махаме и мисля, че имаше някаква друга цетка. Още на ниво тест, преди си изпратят CV или са си изпратили? Не, изпращат CV при нас, аз не интересувам CV. В смисъл, интересували само да направят теста, са достатъчно интелигентни. Колко въпрос е този тест? Мисля, че 7, 8, 10. Има и логически въпроси за два влака, кога ще се срещнат, някакви такива работи. Ами, когато ги мислахме, беше много забавно, в смисъл, забавляхме се. Но като цяло, тия хора, които минат теста, които са около... Мисля, че когато бях 80 човека, мисля, че бях около 10-15, избрахме 5 топ хора, които ги викнахме на интервю и всъщност намерихме човек, който и до сега работи с нас. Супер. Също за мен това е човека, който в момента ми прави социалните мрежи. Да. Така че който и който търси намира. Който търси намира. Добре, надявам се, ти отговорихме, Марто, на въпроса. Имаме още един въпрос, имаме още малко време, хора, давайте.
Тук се момчета отговаря, здравейте, Ивайло Калев, привет Ивайло, искам да ви попитам, занимава ли се само на FBA и какво ви е мнението като цяло за този модел? О, това ще отваря. Да, занимавали сме се доста с Amazon FBA, поне аз. Значи нещо, което съм написал и в книгата и което следвам, нали, ако си купиш книгата да наблегнеш на него, е, че Amazon FBA не е бизнес. Мисля, че някой идва при мен и казва, искам да има Amazon бизнес. Значи единствено, който има Amazon бизнес е Amazon, в смисъл, че FBA не е бизнес. FBA е просто система за приемане на поръчки. В смисъл, FBA е един warehouse, който ти обработва поръчката, изпраща до клиента и дава customer service след това за въпросите на шипинга. Така че... Може би смисъл... по-скоро той има идеята, концепцията, че ти щом си fulfillment by Amazon, нали, т.е. твой продукт се дистрибутира от тях и евентуално ти ще излезеш в по-напред в листинга, ще бъдеш при prime юзерите и въобще ще бъдеш на one day shipping, което е също най-големият плюс на FBA, че ти one day shipping. Да, да, но... Може и същия ден зависи от... Много хора просто си казват, искам Amazon бизнес и те бъркат бизнеса с системата за изпълнение на поръчки. Така. В смисъл, че FBA не е бизнес, мога да си в, не знам, в козметичната ниша, барбекю нишата, нишата с мебелите, но не може да си в FBA нищо. В смисъл, FBA е единствено и само канал за изпълнение. Това е услуга, не е канал. Да. Ти имаш продукта тук в България, от тук да го шипваш, но да си го продаваш в Amazon. Да, може. Просто Amazon не те дистрибутира, не те не прави доставката, логистиката. Ами принципно има и доста, доколкото знам, около 60, може би 50% от клиентите на Amazon никога не са купували продукт, който не е Prime, т.е. който не е fulfilled by Amazon, защото сега има и сега fulfilled Prime, но няма да влизам, нали, чак толкова в детайли, но да кажем, че това ти качва доста шансовете да продадеш, ако си на FBA. Мислиш ли, че все още има още шанс за млади хора и въобще млади вълчители, въобще независимо колко млад са, може си на 50 и да си млад, които искат да стартират свой бизнес в Amazon, все още има шанс, защото все пак след 15 години, колко е системата? Мисля, някъде толкова говоря, като нали, в Амазон, като в пълния си блясък, нали, вече, нали, 15 години тази ниша е доста наситена. Мисля ли, че има? Тоест, доста хора предлагат в много категории, разбира се, и нови категории, има и разместване в стари категории. Мисля ли, че има още място за хора, които да влезат собствейки от някъде продукт, дори от България, от Китай, и да го продават в Amazon UK или в някои от другите в Европа или в Щатите. Все още има потенциал. Значи твърдо да. И мога да ви кажа, че хората, които са в Amazon, които са, нали, така върлите, дъртите FBA-ри, така да се каже, които вече имат примерно 1000 ревюта на продукта и продават там по 20 бройки на ден. Значи тия хора, мога да ви кажа, че умират от страх от хора, които знаят как да правят маркетинг и знаят как да вкарат външен трафик, защото Amazon и YouTube и всички тия големи платформи изключително много награждават външния трафик. Защото ти буквално когато вкараш някой от, примерно от Google го вкараш в Amazon или от Facebook Messenger Bot го вкараш в Amazon или от YouTube или от където и да е, ти на практика, така да се каже, оголемяваш, нали, пая, защото Amazon има един набор от клиенти и всички се борят с този набор от клиенти, докато повечето хора, с тия, които наистина успяват, тия, които са новите предприемачи в Amazon, те вкарват трафик и оголемяват пая, вкарват трафик отвънка. И хората, които са старите кучета, наистина страхуват от това. Супер. Заставате на конференцията, се научите как да правите маркетинг, защото... А така, трябва да разбираш онлайн маркетинг, за да правиш онлайн бизнес. Всички, които разчитат на стария модел, който беше телевизия, ритейл, сега трябва да си интернет и ритейл. Обаче трябва да всеки ден да го гледаш и да го учиш. В тази връзка, последни два въпроса към вас. Дайте да дадем на хората, знаете, че обичам глобалната стойност. По два съвета, въпреки че може да се супер свързи, може да не помогне на всички, но да са много специфични, някакъв трик, който последните 3-4-5 месеца, да кажем 6, ви е нещо, което ви е направило много пари, трик, дали в онлайн реклама, трик, дали да сорсваш продукт, как да направиш нещо, което смятате, че би било добавена стойност към аудиторията, за да ви благодарим и за вашето внимание през цялото време. Нещо, което смятате, че е трик, който се научи, някаква схема, някаква далавер, аз винаги обичам далаверка, някаква схема, нещо, което, абе, е това, ако го знаех, ще ми промени нещата, нещо, което последните 6 месеца правите, тествали сте го и сте видяли, че има схема. Може да било. Да, значи на първо четене сещам две неща. Едното не е свързано с конференцията, okay. Но второто задължително ще го кажа, защото е свързано с конференцията. Така, първото нещо, което аз забелязах в последно време, аз преди съм го тествал, но сега все повече и повече чета, че е добре да се прави. И това е, не, това е доста тактическо в интерес на истината. Свързано е с Facebook рекламата, където е моята сила. Зона, установих аз, е, че
когато сме в една ниша и искаме да продължаваме да тестваме нови идеи, нови концепции, нови стратегии в абсолютно същата ниша, е добре да го правим в кампания, която вече сме направили и ни е донесла резултатите, които искаме да постигнем. А не да правим всеки път нова и нова кампания. Това довежда до леко объркване, нали, и проблем с това как да си намираш старите ацетове. Нали. Но там, ако се научиш ти да си ги наименуваш правилно, ако се научиш как правилно да си подреждаш клоните, това не е чак такава драма. Тоест искаш да кажеш, че ако имаш много-много видове кампании, които си правил, си ги групирал в някакви категории и се върнеш да правиш някаква кампания на продукт в някаква категория, която знаеш, че ще била много успешна, е по-вред да направиш съществуващия акаунт, вътре да добавиш нови ацетове, отколкото да правиш нова кампания с нови ацетове, с нова таргетира. Точно така. В същата кампания, да се направят същите тестове. Супер. Тествано и това продължавам да го тествам, продължавам да го виждам, че... Да, може би алгоритъм по някакъв начин засича, че до сега там се случило нещо хубаво и може да му дава по-добри параметри при следващите реклами в същата категория. Това, което бях чел преди, да, се говори, че това е малко така тайна, нали, и е достъпна до много малко хора и тя е, че оптимизацията не става само на ниво ацет, а става и на ниво кампания. Тоест, стартирайки нова кампания, ти започваш нова оптимизация. Нали, започваш един вид на ново. Точно така. Да, и по този начин, нали, Facebook отново е леко объркан, независимо, че има... Почва да те търси къде си ти, какво се случва, независимо, да те оценява. Да, да, че пиксел има някаква информация, нали, някакво знание къде може би е това, което ти трябва. Нали, по този начин ти малко му помагаш повече за това да стартира от една по-солидна основа. Нали, малко, да кажем, че ако... Когато пускаме реклама, си представяме, че Facebook влиза в една тъмна стая, в едно тъмно хале, не стая в едно тъмно хале от 10 000 квадратни метра, примерно. Когато ти го направиш в една кампания, която вече е оптимизирана по някакъв начин, има някакви свещички, които светят тук-там и дават някаква посока на Facebook, на къде да тръгне, за да намери вратата. Тоест, ако трябва да обобща, ако имате регулярно правите кампания от едно и също естество, по-добре да добавяте нови ацетове в съществуваща предишна кампания с по същите параметри, отколкото да създавате много-нова кампания, защото она е приключила. Не е така? Точно така. Добре. И второто нещо? Тя ще си напърнат. Да, второто нещо е, и според мен е много малко брандове го правят в България. Но много е хубаво, че в Европа малко брандове, да не кажа, че много малко брандове в Щатите го правят много повече, отколкото в България. И то е да създават така наречените advertorials. Това са статии, които са тип, да кажем, информационни вестникарски статии, които същевременно имат за цел да дадат стойност и успоредно да западят интереса на потребителя да си купи продукта. Това обаче на лендинг пейджа. Смисъл... Тие advertorials, къде... Плащаш ги на блога си. В смисъл на магазина. Нали, знаем всички, че това е допълнителен бонус. Ако искаме да имаме такъв онлайн магазин, който изглежда legit, е хубаво да имаме блог с някакви статии, нали, хората се информират, така получават стойност. Нали, не само да... И то сега ти бутваш тия статии, може би? Или... Точно така. Но статията трябва да бъде направена по определен начин. Нали, за да може ем да дава стойност, ем да продава продукта и да не е чисто продажбена. Т.е. продажбената част е много малка степен, дори по-малко 10%, а основната идея е да дава стойност. Това е нещо, което, за което аз ще говоря на конференцията. Супер, ето ти помена. Как се прави всъщност цифрите, за които говоря на темата ми е на тази точно специфика. Нали, за оборота, който съм казал там, отидете на страницата да видите за какъв оборот става въпрос, съм постигнал с това нещо, с помощта на този инструмент, наречен advertorial. Тоест ти си бутвал advertorial и чрез него си вкарал трафик, който е конвертира в продажба. Да, cold трафик, продажба. А то advertorial е бил ли малко тип storytelling, тип фуния, обикновено това, което се случва. Някакъв път през историята стигаш до накрая нещо, където кликнеш и вече оттам ти почва да се продава. Не е задължително.
Имахме и такъв вариант. Една от най-работещите ни беше точно това преживяване. Някой преживява... Да, то е история, някаква история. Да, това е фуния, от някаква фуния го правиш, но пак е история. Много по-просто, да. Много по-просто се случват нещата и ти не пращаш на продуктова страница. Ти пращаш само на статията. Да. А статията има за цел да продаде продукта и всъщност ти ем даваш стойност, ем продаваш, а Facebook се кефи. Защото ти даваш стойност, а не продаваш продукт, т.е. те дига малко повече в алгоритъма, дава ти повече реч, сваля ти CPM-а. Аз, ако щете вярвайте, в щатите съм достигал CPM под $1. Нещо, което и в България е трудно да постигнеш в момента, а аз говоря, нали, като в не много далечното минало. Само добавя, това е много работещ модел, чрез такъв тип артикъл, чрез такава история, да лиднеш човека и вече накрая, когато той прецени да отиде да си купи продукта, нали? Т.е. ти му продаваш история. Ние имаме клиенти, не само един, клиенти, които са изхарчени милиони в социалните мрежи, за да купа трафик, мога да кажа, че това работи на 1000%. Велизаре, сподели нещо ти за аудиторията. Ако допълна малко, доктор Бо има един много известен фейсбук маркетолог, Ezra Firestone се казва, предполагам, че някакви са го чували. Той рекламира един бранд, в смисъл той е съдружен в този бранд, казва се Boom by Cindy Joseph и този бранд е изкарал... Вижте историята! Вижте историята! Това е много силен кейс! $18 милиона е изкарал само с една статия. Прежде продават козметични продукти за... Anti-aging! Да, и също така се казва 5 Makeup Tips for Older Women и това е направило $18 милиона. Ох, да, извинявайте, и... късната аудитория жени на 50+, с пари и козметика. Кога ли ще направя продукти в тази посока? Просто богати жени, които искат да изглеждат по-младо, убиваме рибата, не съм ви го казал. Да. Моят съвет е, може би доста се прилича с това на доктор Бо и не мисля, че съм го научил в последните 6 месеца, по-скоро по-отдавна, но моят съвет е, правете, ако нали продавате продажи, ако продавате продукти, които не са импулсивни продажи, т.е. примерно са, не знам, над 30 лева или нещо такова в България, задължително правете по-дълги съдържания. Това са статии, видеа, въобще всяко нещо. Мисъл, отдайте някакво време на това, малко време и усилие, на това да запознаете вашия клиент с вашия бранд. Защото много по-лесно е да го прекараш нали, през статия, да го хване пиксела, да го пикселираш, нали, както се казва на английски, и последствие продаваш на тая аудитория, отколкото нали, да се мъчиш да му продадеш още на първи клик. Значи почти никой не купува по-скъпи продукти на първи клик. В смисъл мога да ви го кажа. Това само ще го допълна. Точно това говорех на една консултация при няколко дена. Дрехи, скъпи дрехи, рокли над 50-60-70 лева. Викам, на сайта няма съдържание. Убеди ме, че тази рокля ми е забавна вече, затова дай малко съдържание. И абсолютно съм съгласен. Над 30 лева човек почва да си казва, абе, защото този продукт да го купа, в смисъл, какво е по-различно от другия? И ако ти не дадеш някакво добавя на твоето съдържание. Да бе, не е нужда е статия, в смисъл, може да е просто някакво описание на роклята или ревюта или нещо, просто по-дълги съдържания. И спомням си, че един маркетолог има Дан Лок, се казва от САЩ, той казва, че нали, това важи за щатите, разбира се, но и за България може да има някакво приложение, че за да може някой да изхарчи $1000 в твоя бизнес, трябва да е консумирал поне 1 час съдържание. Той говори основно за YouTube. $1000 – 1 час, да. И мисля, че не съм сигурен, че той сравняваше, че... Е тогава бам средата на искаме сайтовете. Средно, за да спи с теб една жена в САЩ, трябва средно да е прекарал 7 часа с теб. 7 часа? Мисля, че беше 7 часа, не да го твърда със сигурност. И той казваше, ако искаш да спиш нали, с портфейлите на твоите клиенти, нали, метафорично казано, трябва да им дадеш просто по-дълго съдържание. Трябва повече да ги запознаеш с себе си, отколкото нали, да се мъчиш да им продаваш на първи клип на нали, тия кратки лендинг пейджове, където има пет неща за продукта. Онлайн магазини, теми от платформи, супер, влизаш, то не имат никакъв текст. Има само продукти. Влизаш на Фейсбука, виждаш само продукти. С какво са по-различни от всички други? С какво точно ще ме убеди, че твой продукт 70 лева е по-различен от всички други за 90 или за 100 лева? Така че това може да се. Имам един приятел, който продава добавки и той ме пита, нали как се откориш добавките. Нали се откориш добавките, е тегава работа като цяло. Много тегава. Прикрити добавки там наистина си трябва много повече съдържание. Казвам му, излезни с лицето си и започни да правиш съдържание. Започни да кажеш, защото твой протеин е по-хубав от другия. Започни да разказваш истории, кейстите, направи интервюта на 5 клиенти, които имаш, които са доволни. Просто започни да облъчваш хората с себе си и когато почнеш да си плащаш нали, за трафика,
ще ти е много по-ефтин трафика, отколкото ако директно ги вкараш на sales page и кажеш, нали, купи си моят протеин, защото е най-добрия, нали, и съсед толкова текст. И това е нещо, което казах, мисля, че едно от последните видеа за уважавай потребителя. Трябва да уважаваш потребителя. Какво означава да уважаваш потребител? Не може да мисляш, че той е бълък, като му покажеш една картинка, една цена за драскара и те вече всички я видиш и това е топ оферта. Мисля, това работеше преди 15 години. Дай нещо повече, за да го уважаваш, трябва да се потрудиш. Когато той види, че има видео с едно на как се ползва продукта, още две видеа с доволни хора, туториал за това, туториал за това, че как, този продукт вече изглежда сериозен. Значи не можеш да го фалшифицираш, ли си го копираш, но поне изглежда, че вече някой се е потрудил от друга страна. Влезте на повечето онлайн магазини, които са еднодневки и тия хора, които искат да правят онлайн бизнес, но не искат да разбират от онлайн маркетинг. Това няма как да стане. Как се пее в една песен, той няма как стане брат. Няма как да правиш онлайн бизнес и да не разбираш онлайн маркетинг и дори да го практикуваш. Тогава нали, всеки иска, ами аз ще инвестирам, то някой друг ще ми го направи. Това няма как да стане. Искам само един конкретен практически съвет да дам, защото нали, искат, хората искат да чуят практически съвет. Значи с тези вас, които имат онлайн магазини, направете едно видео, в което разказвате за продукта си или още по-добрия вариант е намерете най-доволния си клиент и му дайте каквото иска му дайте. В смисъл дайте му безплатен продукт или дайте му 5 безплатни продукти или абонамент или каквото иде, просто за да направите едно интервю с него. Това интервю го пуснете в социалните мрежи, оптимизирайте за видео views. Тоест хората, нали, да последно... Може да купиш за engagement, за reach, да, views. Да, най-добре, ако е видео, за видео views. И в последствие ретаргетирайте хората, които са гледали над 75% от това видео, ги ретаргетирайте вече с страницата. Да, много е просто. Това е класически пример, Мишо. Това е класически пример. Никой не го прави, обаче. Да, факт. Супер, много благодаря за добавена стойност. Надявам се и на вас ви беше интересно. Очаквайте датата, някакво да очаквате. Направо отидете и си купувате билети още сега. OBC2019.EU. Виж как OBC. Скандален. Моя английски немски е скандален, но намерете сайта, купете си билет за конференцията. Гарантирам ви, че не само те и аз и всички, които са други в другите лектори, страхотни хора, ще дадат много добавена стойност. Купете си книгата, ако искате да правите онлайн бизнес. Не подценявайте момчетата, може да са млади, може много неща да четете, може много хей да има. Не подценявайте труда на хората, защото смятам, че в България много лесно се насмиваме за неща, за които нямаме опит, нямаме знание, има просто мнение, ама мнението не е формирано на база. Аз го познавам, аз знам какво прави, аз прочетох книгата и каме бати букулка. Ми, прочети книгата и да видим какво ще кажеш. Така че, извинявам се, очакваме ви на 14 април от зала номер 3 на НДК да споделиме нашия опит и да се запознаеме и да направим повече хора успешни в България, да има повече онлайн бизнес, защото аз отдавна съм го разбрал и това беше една от идеите, която ви подкрепил. Аз отдавна съм си дал сметка, откак съм дигиталния бизнес вече 15 години, че България е една малка държава. Е, сега се върнах от щатите, ние сме още по-малка държава, нали, след като се върнах от щатите и си давам сметка, че ние с какво можем, нали, да направим нашата държава по-успешна. Земята ни е лимитирана. Нямаме тежка индустрия, имаме само лека индустрия и то не е лоша, но за много хора и млади хора възможността да направят онлайн бизнес в днешно време, където 7 годишно дете прави от YouTube 22 милиона долара, е скандално вие да не се възползвате това нещо. И разбира се, за финал, любимите мои мисли, мисля, че всички знаете кои са, но нека да го повтаряме всеки ден, защото позитивното мислене е съществена част от живота и определено то може да ви донесе повече ползи, така че не забравяйте, ако мислите щастливо, ще бъдете щастливи. Още един път, ева момчета и до нови срещи. Чао! Чао!